Дами и господа, този поздрав е от Атче за нейния мъж, много специално за Ертан, за патрона, и неговата ескиосмица да му е честита от село Искра. Семејство, таро село Искра, поздрав керава, ме пралеске. О Ертан патрони, кај леску алав, секој жанео, ромален ми фамилија, мастаренту маре мосте, и симан будбари фамилија, капа баравтуме, вали грми. Лес, иси баро алав, о Ертан шампиона. Таро село Искра, ефтино лео, ефтино бикнео. Всичко сам постигна, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми! Поздрав е само от Атче за нейния мъж, Ертан патрона. С най-мощната ескиосмица Ромалея, кава изтребители, изтрежкю Ертан да тичате. Няма да го стигнете, душмани. Вали гърми, Ертан пак му върви. Нашти, перавеле, нашти, Шунено Ертан, силата о патрони, от тарикати озура о барва олеле о баро, а кале съврете жанен ми фамилия. Наши перавен, аме синям думе сте, те жанен душмани, аме нашти тересе. Жена му Атче до него, напред ще вървят и все ще постигат.